Какво става, хора? Аз съм Алекс и съм с Minecraft дългоочакваният ви епизод, или по-точно не е дългоочакваният, но първият епизод в новият ми профил в YouTube. Както знаете, аз се преместих и ще си имам в YouTube, направих си профил. Аз си имах ден, но си забравих паса. И така както да е, направих си профил в YouTube. Това само там ще качвам, защото там има възможност за развитие. И ги почвам от начало епизодите. Сигурно с Minecraft епизод 1. Пак ще се казва. Какво друго да ви кажа? Ако имам нови гледания, ако нови хора ме гледат, сега ще ви разведа. Тук са ми енчантите, да се енчантвам. Всичко до 30 лева. Така, тук са ми паднатите глави. Без тая на Psy Gundam Style. Тази съм си я взел, просто е така. Тук като съм убивал някой. И така. Това е ноча, Herobrine тук. Това е моята глава. Ето. Тук ми е една чеса с най-важните ми брони. Тук са ми също някакви броники, кирки и тулове. Тук са рандом и тук са рандом, доста картофи, мъркови, тук прашолки, барут. Тук това ще ми е за голям строеж, смисъл да строя нещо. Тук са ми е така рандомче. Сега ще ви заведа и в недъра. Така, тук съм си направил малък форест, ферма за дървета. И сега ще ви, смисъл, така, както видяхте там къщата. Там е така просто за фън. Просто колкото има нещо тук. Тук е на G-Cheesy. Това е на Evilside, на Nick. На Nick the Lowgiver Nick 1. На Nick, лъжата в Minecraft. Или Wood Funny BG. Тук е старата. Това е на Сакадон. Това е на Развърк. Това е на Бойник. Взел съм им ги. И да. Чука. Какво да правим? Да ви покажа в недъра. Може и да залаги, за което съжалявам. Да. Честно ви кажа, мислех, че ще ме спомня на друго място, поне имах на друго място преди. Това е странно. Добре, ще посъбера малко така, за да направя път. Мисля, да така малко просто ще посъбера. Може да попадна някъде. И след малко се... Да, тук нещо така, тук съм. Да посъбрах се така малко. Да. Редсон. Факталове. Да, тук имаше нашествие от вода. И това ми е Майнхолма. Значи тук фърнам, букоци. Тук нещата ми. Стана въпрос. Така. Значи, какво ще изкараме? Имаме доста пръчки. Така че ще ги вземем. Брадва, не знам за какво ми трябва тук. И на мястото не знам какво ще сложим. Да. Искам малко по-разчистия. Не съм мислил да си правя врата тук. Но не стане. Точно катям ли, бе?
Давай. Добре, че имам Respiration яко Infinity. Аз съм много дупка. Не! С лопатата ще щупа 15, така че не искам. Така. Значи, първи епизод общо взето така по-късно. За какво става въпрос, нали, след като започна в YouTube. Така че това беше от мен. Subscribe-те ме, моля ви. Да, чао.